Най-бързото живо същество на планетата, соколът скитник, развива по време на лов около 320 км в час. С тази скорост пернатия вид изминава огромни разстояния. За първи път птицата ще бъде показана на изложбата за хищни птици и влечуги, която се провежда за поредна година в Бургас на метри от фестивала на пясъчните фигури. Това е птица, която еволюционно е формирала такава аеродинамична форма, че може да постигне скорости, които за нейните, да кажем, 1 кг, падайки от височина, тя може да достигне до 400 км в час. Ние, въпреки че сме много по-тежки, скачайки от самолет, нали, преди да се отвори парашута, не може да развием такава скорост. Този пернат вид е известен с ловните си умения, които обезоръжават неговата плячка за секунди. Скитникът се храни предимно с птици, като размер на гълъб би заситил хищния сокол за ден. Неговата коронна атака е дигнат много високо във въздуха. Когато види плячка, която се движи над земята в определена посока, той свива крила, става много малък като обем, т.е. почти е незабележим във въздуха и заедно с тази скорост почти няма шанс плячката. Този вид сокол се среща в България предимно в планинските райони. Прави гнездата си на отвесни скали, като ги защитава от хора и други хищници. Негов естествен враг е гарва над грубар, който унищожава яйцата на сокола скитник и застрашава неговата популация. На изложението могат да се видят представители и на ловните соколи. Ловните соколи, за разлика от сокола скитник, не могат да развият тези скорости при пикиране. Затова те си изработили други тактики на лов, които формират малко по-интелигентен процес в главите. В големите летни жеги, обхванали страната през последната седмица, хищните птици се разхлаждат предимно с прохладен воден душ и плътна сянка.